Колко хора в този свят живеят си за тях, ядат, пият, веселят се, не мислят за смъртта. Колко хора в този свят живеят си за тях, ядат, пият, веселят се, не мислят за смъртта. Исус възкръсна от смъртта, вярваш ли го ти това? Ако не повярваш в Христа, ще отидеш пък, докато е време на света, приеми ти Христа. Исус възкръсна от смъртта, вярваш ли го ти това? Ако не повярваш в Христа, ще отидеш пък, докато е време на света, приеми ти Христа. Докато е време на света, приеми ти Христа. Но когато смъртта похлопа на твоята врата, ние продължаваме да дадем слава на възкръсналият от мъртвите Исус Христос, победителят над всичко, който победи ада и сатана и смъртта. Затова в този час, ай човече, халелуя! Исус, халелуя! Алелуя! Знаем дека заедно! Алелуя! Директивен концерт е нас, но ти алелуя! Алелуя! Одрумаме San Isuse, верно дел синя. Божията милост е огромна към тебе, човече. Верно дел синя. Да ти кажем, че животът не е до смъртта. Верно дел синя. Има вече живот за тебе, човече. Верно дел синя. Ако чуеш гласа на Господа, манга се царство, манга сте царство добре, манга сте спаршал туде.
Исусе, майка сереса за царство. Майка сереса су добре, ту добре. Майка сереса спашал туте. Исусе, Исусе от нас. За възкръсния и може ли те заедно да извикаме Халелуя! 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 Знаеш ли, когато ти викаш Халелуя, ти се съгласяваш да кажеш думата Халелуя означава слава на Бога! Слава на Бога! Слава във веселите! Защото Исус възкръсна. Според Евангелието на Лука 24 глава, Божието Слово казва, че първият ден на седмицата и някои жени дойдоха при гроба, за да видят и помажат и да събавят аромати за Исус Христос. Но когато влязоха и дойдоха пред гроба, видяха камъка отвален. И като видяха камъкът отвален и влязоха вътре, видяха двама мъже сияещи в бяло, двама ангели, които се обърнаха към жените и казаха: защо търсите живия посред мъртвите? Няма го! Няма го! Защото той възкръсна! Христос възкресе! Христос възкресе! Христос възкресе! Ай, човече! Тая заран Исус Христос дойде тук на тази земя. Искам да ти кажа защо е дошъл. Той дойде заради тебе, заради погиналото човечество на този свят. Исус Христос трябваше да се въплоти в Дева Мария и трябваше да се роди като човек, да живее като човек, да ходи като човек, да изпита от живота, който ти и аз живеем. И Божието Слово казва, че животът на Исус Христос не беше лесен, но той е бил в страдания, в болка, в мъка, защото Божието Слово казва, че той трябваше първо да пострада за греховете ни, да умре и на третия ден да възкръсне. Божието Слово казва, че той умря за греховете на всички народи, на всяко племе, на роми, на българи, на турци, на испанци, на американци. Христос пострада заради тебе, човече. И Божието Слово казва, че огромна е любовта. И в Йоанна 3,16 казва: защото Бог толкова възлюби света. О, да, Заран, ти си възлюблено дете и той те възлюбил не с лицемерна любов, а с вечна любов, истинска любов. И затова продължава, казва, да показва милост. Божието Слово казва, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Христос умря за всички хора, всички племена. И в Откровение 5:9 казва: за всеки език, за всеки народ, за всяко племе, за всяка нация, която е в лицето на земята. Христос пострада и той трябваше да пострада, защото в Исаия казва: и лицето му приличаше на неблагоприличен вид и хората се отвръщаха лицето от него. О, да, Зарин, искам да ти кажа един пример за едно малко детенце, за едно малко момиченце. Ще помоля малко да асистираш, приятелю. Халелуя! За едно малко момиченце, което ходили винаги на училище, и докато те ходили винаги на училище, един ден нейната приятелка се обърна към нея и каза: слушай, приятелко, аз повече не искам да играя с теб. И тогава другото момиченце казва: защо? Защо не искаш да играеш с мене? Та ние сме като сестри. Ние сме повече от сестри. Ние заедно израснахме. Ние заедно едно легло не разделя. Но момиченцето каза: не искам да играя с тебе, защото твоята майка много ме плаши и твоята майка е най-грозната майка на света. Малкото момиченце се наранило в себе си.
наскърбило се в себе си и разсърдило се на своята си майка. Спря да отиде на училище, спря да яде хляб, да се храни. И майката, вижте, като майки ние разбираме децата си, отиде при нея и каза: дъще мое, защо? Защо не ядеш? Защо не идваш да се храниш? Защо не отиваш на училище? А тя се обърнала към нея и каза: о, майко, ти си най-грозната майка! И заради тебе, моята приятелка не иска да играе с мен. Като майка се наскърбила. Майки, ако сте вие на това място и в утробата на своето дете в себе си и накрая да изродиш с опасност за живота и да изгледаш и твоето дете да каже: ти си грозна майка. Момиченцето наранила майка си, а майката каза: ела, моето момиченце, и аз ще ти обясня. Когато ти беше малка и аз трябваше да отида до магазина за хляб, когато ти беше малка, и отивайки за хляб, връщайки се какво да видя, видях пред къщата тълпа, както днеска има тълпа. Видях, тогава каза, че къщата гори. Обърнах се към по-младите и казах: ей, вие сте по-млади, отидете и спасете едничката ми дъщеря, защото тя ще изгори. А детето отвътре викаше: табалаче дале! Табалаче дале! Майката, колкото чуваше своето дете, още повече разкъсваше и със сърцето. Обърна се към по-възрастните и каза: вие сте по-зряли мъже и по-възрастни, отидете и спасете моето малко момиченце. Но и възрастните не пожелаха. И след това казва: отиди при богати и при бедни, но те не пожелаха. И накрая малкото, майката, влезе вътре, взе своето малко момиченце, а тя викаше още повече: табалаче дале! Табалаче! Влезе вътре, взе, но на излизане пада един въглен и изгаря цялото й лице. Халелуя! И тогава малкото момиченце се обърнало и каза: майко, ти си най-красивата майка на света. Халелуя! Ей, Христос те е заран! Пострада заради тебе. Лицето му беше неблагоприличен вид. На главата му сложиха венец. Цялото му лице е било в кървища. И Христос това го направи, защото Божието Слово казва, че Той беше бит заради твоите престъпления. Христос умря заради твоите беззакония, заради твоите грехове. На Него дойде наказанието, докарваш нашият мир, и в Неговите рани ние се изсирихме. Христос възкресе! Христос възкресе! Христос възкресе! Божието Слово казва, че след това Исус трябваше да бъде погребан. Днес в махалата има две погребения. Погребението е най-лошото нещо. Хората плачат, скърбят, хората ридаят. В старозаветните писания казва, хората разкъсваха се дрехите. Смъртта е най-лошото нещо. И аз искам да ти кажа: ей, човече, преди да преминеш в смъртта, докато ти си жив, направи разчет в живота си. Приеми Спасителят, защото Той осигурява вечен живот на тези, които са в Христа. Даже и да умрат, пак ще живеят. Христос възкресе! Христос възкресе! Христос възкресе! Сатана си мислеше, че той ще го победи. Но на кръста на Голгота Христос победи ада, смъртта и Сатана, защото Той възкресе! Христос възкресе! Христос възкресе! Ето за това жените отидоха на гроба, но намериха празен гроб
бузунака е сладък, той е за ядене. О, той не е заради яйцето, а днес е станало чудо на чудесата, защото Христос възкресе! Христос възкресе! Христос възкресе! Ще помоля, дали си вярваш, дали не си вярваш, наведи глава, затвори за 2 минути очи. Моето желание е тази заран ние да благовестваме за всемогъщата сила на възкресението на Исус Христос и да се моля за вас, всички, които присъствате тук, по един или по друг начин да посрещнете Христовото възкресение. Нека наведем глави, нека затворим очи за момент и тая заран. Чухме Словото Ти, Татко наш. На слуга. Нямаше да дойдеш на тази земя да живееш един живот като нас. Ти, който имаше всичко, богатство, царство, слава, ти, който не се нуждаеше от нищо, дойде, стана белен, за да ние станем богати в Тебе. Ти дойде да изявиш, Господи, пътят, истината и живота. Ето за това Ти се